Уважаеми господин Председател, уважаеми дами и господа народни представители! Още веднъж искам да кажа, че всички ние заедно сме убедени в внасянето на тези промени в Закона за лечебните заведения, защото те водят до една справедливост както между отделните лечебни заведения, да не бива да бъдат изключвани лечебните заведения по член 5 регистриране и трябва да бъдат субсидирани от държавата, така и за една справедливост и достъп на всички пациенти до всички болници. Искам да изразя и нашето становище от групата на БСП за България, че е абсолютно съгласна с внесените предложения и уточнения по време между първо и второ четене от доктор Дариткова и ще подкрепим тези предложения. Благодаря ви.